Всеки вторник до края на месеца читалнята към детски отдел ще се превръща във фабрика, а мълчуганите от хасковските детски градини ще изработват различни коледни украшения. Като награда децата получават чоколадови лакомства, а играчките ще бъдат изложени в фоайето. Децата изработват коледни играчки, коледни украшения, които ние ще поставим в фоайето, след като те ги изработят. Идеята на работилницата е мълчуганите да пристъпят прага на библиотеката, да разберат, че това е едно интересно място и да се запознаят с служителите й. Идеята на коледните ни работилници са децата да се запознаят с библиотеката, че имаме детски отдел, колко хубави книги имаме и всъщност да изчакаме дните до Коледа и да ни е весело. Днес децата от ОДЗ-3 бяха разделени на 4 групи, а всяка изработи различна коледна играчка с помощта на библиотекар. Повечето от 6 годишните мълчугани преграчват прага на детски отдел за първи път. Трудно ли се прави с вещичката? Как я ма? Еми залепяме две лищата, прегъваме, и тук отдолу залепяме едно жълто плавоче, едно червено и готово. Човече. Как се прави човече? От пластелин и шишарка. Залепвам ги в алхичката. Работилницата на дядо Коледа в Хасковската библиотека е отворена не само за децата от детските градини, а и за всички желаещи мълчугани.